Здравейте, приятели! Как сте разбрали от заглавието на това клипче, то ще е нови придобивки. И така, нека да започваме. Знам, че съм нова в YouTube, но благодаря за тези 4 абоната, които имам. Знам, че са малко, но ще се стремя да постигна и още повече. И така, нека да започваме. Първото нещо, което си закупих, беше ето този шампуан, който е на Ultradux. И самата му марка е много качествена и много хубава. И искам да ви кажа само, че струваше някъде около 7 лева и е от Лили Дрогери и също, че съм много доволна от него. И така, следващото нещо, което си взех, беше на същата марка. Ето този балсам за коса, пак на Ultradux, който пак е от Лили Дрогери, но е 6 лева. Той прави косата изключително мека и също съм изключително доволна от него. Затова спокойно може да си закупите и шампуана, и балсама за изключително мека коса. Следващото нещо, което си взех, него си взех много отдавна, но съм супер доволна от него, даже ето тук е наранено от лошото ми куче, което обича да ръба абсолютно всичко. Той не е лош, но обича да ръба всичко. И да, този крем е пострадал, но аз много го обичам. 200 мл е, но мирише уникално. Вътре в него има манго. И да, мирише уникално. Въобще не мога да ви опиша каква е миризмата му. И е на марката Фрутини. Да, те произвеждат супер кремове, които умекотяват кожата. И да, мирише уникално и съм супер доволна от него. Този крем струваше някъде около 5 лева, който е от една парфюмерия в Бургас. Просто обикновена парфюмерия. И да, следващото нещо е ето този крем на Афродита, който ми е чисто нов и мирише уникално. В него има шоколад, който крем също мекотява супер кожата и струва 5 лева. И даже още с цената 4,85, но 5 лева, да. То е 350 мл и също е от една парфюмерия в Бургас. И съм също супер доволна от него и от неговата миризма. И тези два крема, когато се намажеш с тях, нито имат брокат, както ви показах в миналия клип, в продукти, от които не съм доволна. И също когато се намажете с тях, се чувствате свеж за целия ден, докато не ги измиете. И да, следващото нещо, което си взех, е ето този шампуан на Марселин, който беше също 5 лева и е 250 мл. Той е от една парфюмерия, обаче една моя приятелка ми го подари за предстоящия ми рожден ден, защото тя няма да може да дойде, а и аз няма да го празнувам, защото вече сме големи и просто няма смисъл. Няма свободни места или да. И тя ми подари този страхотен шампуан, който мирише на праскови и също когато се измиете с него, този аромат
Когато минете покрай някой човек, просто лъха свежест от вас. И да, супер много съм доволна от него. И благодаря за този шампуан. И да, предпоследното нещо, извинете, не виждате лицето, което си взех беше ето този крем, който също ми беше подарък от една моя най-добра приятелка за моят предстоящ рожден ден. Той мирише уникално и не знам колко струва, но мирише супер добре. Този крем има брокат. Аз не одобрявам кремовете с брокат, поради причината, че кожата лъщи, но този брокат не се забелязва и просто не се вижда и съм супер много доволна от самата миризма и също супер умекотява кожата. Но жалкото е, че този уникален крем е само 75 мл, но всяко нещо си има край. И да, последното нещо, което си взех, беше, само да го взема, ето това портмоне. То не е от тази колекция неща, кремове, душгели. И да, то е просто едно портмоне, което е супер хубаво. Точно днес си го взех. Даже има и каиш. Да си го държим като чантичка. И беше някъде около 6 лева и това портмоне е немско и е супер здраво, затова съм супер доволна, че си го взех. И да, това беше всичко от мен и до скоро! Харесвайте, абонирайте се за моя канал и споделяйте! И да, довиждане!